понеделничен ден е, когато внезапно един самолет прилита ниско над къщите ни, няколко секунди по-късно, няколко самолета се приближават към вашето село и започват да го нападат. Падат бомби. Поставят след себе си разруха и отломки навсякъде. Тежък пушек и дим изпълват улиците, където вие сте с вашето семейство. Всички хора крещят, обзети от ужас и страх, тичайки в различни посоки. Вашето семейство се разделя. Невъзможно е да видите вашите близки през гъстата димна завеса, която освен това изгаря вашето гърло и дробове. Вие започвате да викате, като се надявате така да намерите своето семейство и да избягате, да напуснете заедно. Това, което трябва да кажа преди да започнете е, че е забранено тичането. Сега вие ще поставите тези превръзки, които имате на очите си. Никой не трябва да вижда нищо. Семействата нямат право да се държат за ръка. По време на играта се движите бавно, като движите ръцете си внимателно, за да не нараните останалите участници. Ако съществува предпоставка за инцидент или съществува такъв, ще сигнализирам, ще викам. Така, ако съществува проблем, без значение от какъв вид и естество е, тази част на играта може да бъде преустановена. Това с вързани очи не искам да слизате по стълбите. Слезте долу и тогава вързани очи. Нататък. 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 Мартин.